D'abord, peut-être un mot pour parler globalement des Balkans occidentaux. C'est que tous les pays des Balkans occidentaux, Може би първо да започна с глобално да говоря за Западните Балкани. На първо място Западните Балкани. s'ils confirment leur souhait, Западните Балкани имат своето място, ако разбира се те го искат в Европейския ont съюз. vocation à adhérer à l'Union européenne. Те имат за цел да се присъединят към Европейския съюз. Ce sont des engagements qui ont été réitérés de la part du Conseil de l'Union européenne et notamment sous présidence française de l'Union européenne. Това са ангажименти, които бяха препотвърдени в рамките на Европейския съюз. Mais bien sûr, cette adhésion n'est pas automatique. Но разбира се, това решение не е автоматично. Pour aucun pays, Balkans occidentaux, ou même aujourd'hui ceux qui sont anciens membres de l'Union européenne, Bulgarie, Grèce, Espagne, bien sûr. Това решение обаче за присъединяване не е автоматично за никоя страна, било то от Западните Балкани или страни, които вече са част. Не е било. Il faut que ces pays démontrent bien sûr la volonté et la capacité technique, je dirais, à rejoindre les standards européens. Тези страни трябва да покажат воля и способност да се присъединят, да се приравнят към европейските стандарти. C'est ce qu'on appelle la reprise de l'acquis communautaire. Това, което наричаме acquis communautaire или съвкупност от общите права и задължения на Европейския съюз. Ça impose de faire des réformes internes quelquefois difficiles. Това означава, че понякога ще трябва да се проведат някои доста трудни вътрешни реформи. Difficiles pour l'économie de ces pays. Трудни от гледна точка на икономиката на дадената страна. Difficile aussi à expliquer à l'opinion publique. Понякога трудни да се обяснят на широката Mais si on общественост. veut adhérer à l'Union européenne, Но ако искате да се присъедините към Европейския съюз, il faut faire ces réformes. трябва да изпълните тези реформи. Et chaque pays sera, la candidature de chaque pays, les réformes de chaque pays seront examinées sur les mérites propres de chaque pays. C'est-à-dire il n'y aura pas d'adhésion globale. C'est chaque pays doit montrer les mérites, montrer les efforts qu'il a fait pour pouvoir adhérer, indépendamment des autres. И всяка кандидатура на държава ще бъде разглеждана въз основа на нейните лични постижения. Не може да има глобално присъединяване. Всяка страна трябва да покаже, че полага усилия за присъединяването си към Европейския съюз. Pour revenir précisément à la Macédoine du Nord, И за да се върнем към въпроса за Северна Македония. qui ne fait pas exception en tant que candidate aux autres pays, elle a aussi une feuille de route, comme pour tous les autres pays, qui vont l'obliger à faire des réformes. И тъй като Северна Македония не е изключение от всичко, което казах до сега, Северна Македония също има пътна карта, която я задължава да изпълни определени реформи преди нейното присъединяване. Je crois qu'on peut que se réjouir, évidemment, que ce que vous appelez la proposition française, qui est en fait en réalité un effort collectif, dont on ne sous-estime pas effectivement ce que ça a nécessité comme travail de discussion, de dialogue entre toutes les parties, mais qui a été accepté par toutes les parties. И това, което всъщност вие наричате френско предложение, е плод на един колективен труд, който на един монументален всъщност колективен труд, продължителни дискусии между всички държави членки. A permis de dresser très clairement une perspective d'adhésion de la Macédoine du Nord à l'Union européenne. Той позволи да се създаде перспектива за присъединяване на Северна Македония към Европейския съюз. Parce que c'est l'intérêt de la Macédoine du Nord. Защото това е интерес и на самата страна, Северна Македония. C'est l'intérêt de tous les Européens et en particulier aussi les voisins de la Macédoine du Nord. Но това е и от интерес на всички европейци, най-вече на онези, които са близки до държавата. D'avoir comme pour pays immédiat voisin un pays qui soit au standard européen. Тоест да имат като съсед една държава, която отговаря на европейските стандарти. C'est une fantastique opportunité pour le développement des échanges économiques. Nous sommes tous dans un seul marché intégré européen. Защото това представлява фантастична възможност за разширяване на търговските отношения между страните, бидейки част от един общ пазар, европейски пазар. Mais la proposition qui a été dégagée l'année dernière à la fin de la présidence française, elle est aussi claire sur les conditions. Но предложението, което беше създадено в края на френското председателство на Европейския съюз, също поставя и условия. Qui vont concrètement permettre à la Macédoine d'engager un dialogue avec l'Union européenne pour son adhésion.
Тези условия те са предисловие за започването на преговорите за присъединяване на Северна Македония към Европейския съюз. La candidature de la Macédoine du Nord à l'Union européenne a été acceptée avec enthousiasme de la part de tous les pays européens. Кандидатурата на Северна Македония беше приета с ентусиазъм от всички държави членки. Mais il y a des conditions Но все още има très claires условия. et des engagements qui ont été pris par la partie macédonienne, très clairs, à l'égard des relations de bon voisinage avec ses voisins, une première chose. Но все още има ясни условия, ангажименти поети от страна на Северна Македония по отношение на поддържането на доброто съседство. Et à l'égard, bien sûr, de toutes les composantes ethniques, communautaires, qui composent cette nation macédonienne. И разбира се, по отношение на общностите, които са части от македонската нация. Et explicitement, И най-вече, la Macédoine du Nord est tenue de modifier sa constitution. C'est un engagement qui a été pris par les autorités de Macédoine du Nord pour prendre en compte les droits de la minorité bulgare en Macédoine du Nord. и в този смисъл Северна Македония трябва да промени конституцията си, и това е ангажимент поет от властите на самата страна с цел да включи в нейната конституция българската общност и да вземе предвид правата на българската общност в нея. Plus la Macédoine du Nord retarde son changement constitutionnel, et plus elle retarde sa propre adhésion. Колкото повече Северна Македония забавя промяната на своята конституция, толкова повече тя забавя и присъединяването си към Европейския съюз. Je ne veux pas mésestimer les efforts que cela a demandé certainement aux autorités de Macédoine du Nord. Разбира се, аз не искам да подценявам усилията, които това изисква, за да се случи, Qui elle-même aussi doit faire face à une opinion ultranationaliste. които също трябва да се сблъскват и с съпротивата на едно много националистическо общество. Éventuellement influencé par des pays tiers, extérieurs, pour ne pas la nommer la Russie, qui a intérêt à diviser les Européens, qui a intérêt à ce que les États membres et les futurs États membres continuent à vivre dans la division. Едно общество, което може да бъде повлияно от мнението на трети страни, за да го кажем по-ясно Русия, която има за цел да разделя обществата. Mais si Skopje a accepté cette proposition et de modifier sa constitution, ça veut dire qu'elle voyait un intérêt encore plus fort d'appartenir à l'Union européenne. Но ако Скопие вижда причина, ако Скопие е приел да промени своята конституция, т.е. можем да смятаме, че Скопие вижда по-голяма причина да се присъедини към Европейския съюз. Cet intérêt est toujours aussi fort, et je crois que c'est le cas actuellement, en tout cas des contacts que les autorités françaises peuvent avoir avec les autorités de Macédoine du Nord, c'est réaffirmer qu'ils souhaitent adhérer à l'Union européenne y voyant de nombreux avantages. И този интерес от страна на Северна Македония продължава да бъде жив. Това е информацията, която имаме и от контактите между френските власти и Македония, и защото те виждат многобройните предимства на присъединяването. Ces autorités vont s'engager dans la modification de la Constitution. И македонските власти ще се ангажират с промяната на своята конституция. Et je crois, ce qui appartient à tous les Européens, c'est à tout le monde, y compris les pays qui sont les mieux placés, qui connaissent le mieux la Macédoine du Nord. Je pense à la Bulgarie, évidemment, c'est de renforcer le dialogue avec les autorités de Macédoine pour les encourager à mettre en place ce changement constitutionnel. И смятам, че това, което трябва да се направи и сега, може би България го знае предвид нейната близост с страната, е, че трябва да се засили диалога, така че да можем да окуражим страната по-бързо да промени своята конституция. C'est le message, en tout cas, que nous, côté français, chaque fois qu'il y a des contacts politiques, que nous faisons passer auprès des autorités nationales du Nord. Encore une fois, ce n'est pas une obligation, ce sont des engagements qu'ils ont pris eux-mêmes, de changer la Constitution avec la perspective d'une adhésion à l'Union européenne. Si elle ne change pas la Constitution, les règles du jeu sont claires. И разбира се, тук отново бих искал да повторя, че не става въпрос за задължаване на страната. Това е ангажимент, който самата страна е пожелала да поеме. Ако тя не промени конституцията си, правилата на играта тук са ясни.